Измина един сезон на отчаяния. Измина един сезон, в който феновете на ЦСКА просто със сигурност ще трябва да забравят и ще го забравят, тъй като беше един от най-срамните в историята на нашия любим отбор ЦСКА. Драги армейци, добре дошли в нашото ново видео, посветено на новия сезон, който ни предстои 2025-2026 в българското първенство на нашия любим отбор ЦСКА, след като измина един много дълъг, много разочароващ сезон, изпълнен с толкова много емоции, толкова много лоши резултати от страна на ЦСКА и разбира се много нови промени, които се получиха в последните няколко месеца, така че със сигурност има за какво да си говорим в днешният епизод, с който стартираме, разбира се, новата кампания и с който ще направим равносметка и изводи за това, което се случи през миналата кампания и това, което можем да очакваме и през тази съответно. Драги слушатели и зрители, добре дошли и ви приветствам разбира се, да се абонирате за канала и да цъкнете камбанката, за да не вземе да изпуснете някои от следващите ни такива интересни епизоди, които ще правим в нашия канал Фенбол Зона. Също така, ако ви харесва това съдържание, което правим за вас, съответно за ЦСКА, не забравяйте също така и да харесате това видео и да го споделите с приятел, за да може да се разпространим още повече и да достигнем до повече хора. Благодаря ви. Сега е момента, разбира се, в този момент да ви представя и първият ни събеседник за за този сезон, конкретно с който много отдавна така не сме си говорили за ЦСКА и най-вече тук в нашия канал Фенбол Зона. Вие много добре го познавате от, разбира се, в YouTube канала ЦСКА Фен ТВ. С него сме си говорили на темата ЦСКА доста пъти в нашия канал, така че го приветствам с добре дошъл. Това е Тео Коев. Здравей, Тео! Добре дошъл отново. Радвам се, че прие поканата и се надявам наистина да направим един хубав разговор. Здрасти, Кристияна, и за мен е изключително удоволствие за пореден път да си проведем един хубав разговор, какъвто бях свикнал общо взето да го правим последните месеци. Сега общо взето тук в едно по-така лятно, даже бих казал жиговито време, но пък жегата, освен навън, кажи речи, започва да се засилва и от към различните футболни теми, които предполагам с теб ще си поговорим за тях. Да, така е наистина. Някак си трябва по някакъв начин да се започне от някъде, тъй като няма как само единствено да си почиваме, както се казва. Все пак футболът е в нас и винаги е бил и няма как да се отдалечим от него, разбира се. Най-вече, когато става дума за ЦСКА, разбира се. Сега, ще започнем първо с това. Всъщност, преди да продължим нататък и да започнем, разбира се, с темите, искам да кажа и нещо важно. Ще поставим линк в описанието на това видео към каналът на Тео Коев и на неговият екип ЦСКА Фен ТВ, да се абонирате за него и да видите най-интересното съдържание, едно от най-интересните съдържания, които със сигурност се правят в YouTube пространството за ЦСКА, така че аз мисля, че много неща можете да откриете там и много информация, много интересни факти можете да научите от видеята и съдържанието, което правят в ЦСКА Фен ТВ, така че ще го оставим, разбира се, линка, за да може да ги последвате. Наистина ще ви благодаря изключително много. И най-вече и Тео, разбира се. Сега, започваме от там. Какво е твоето мнение като цяло за миналия сезон? Да, ясно е, че ще бъде с нотката, че разбира се, това е свързано с общественото мнение, с въобще футболното мнение, свързано с ЦСКА и най-вече мнението на феновете на отбора. Как би описал с няколко думи сезонът на ЦСКА, който изигра 2024-2025 тимът ни, и какво всъщност не се получи? Защо се стигна до тази развръзка, до този изход в края на сезона, до това да не играем в Европа през следващата кампания, до това да не спечелим Купата на България срещу Лудогорец, до това да изпрати един много разочароващ сезон, в който завършихме на 5-то място в класирането, без да сме сред първите 4 да се борим с отборите, с които винаги сме се борили през годините, които винаги можем да кажем, че са ни конкуренти в каквото и да е отношение. Какво не се получи за ЦСКА наистина, генерално, защото наистина в много аспекти ЦСКА се провали. Но в кой най-много се провали?
Значи ти ми се даде, ако няма 17-18 въпроса в един, така че трябва да си структурирам отговора. Да. Значи, не съм от хората, които толкова много обичат да задълбават в неща, които вече са минали, и то главно защото понякога дори няма толкова голям смисъл, но е важно да се направи човек няколко извода, които виждаме и сега. Ти ме пита, кое беше най-голямата причина? Според мен, най-честно, управленски хаос. Видяхме, в рамките на един сезон ние сменихме 2 треньори, сменихме 2 спортни директори. Айде, един беше заменен от друг. Назначихме още около... Даже изтървах бройката колко директори, което не е лошо само по себе си, защото колкото по-голям клуб работиш като корпорация си, толкова повече директори искаш да имаш. Много промени и най-главното е, че за мен целият този мит, как в спортно-техническата част се работи по различен начин, много сериозно беше развенчан. Ние като цяло имам чувството, че много така романтично и утопично се опитвахме да работим по тертип, който обаче пропуска най-важната част от уравнението, а именно местната конюнктура. Какво визирам тук? Ти можеш да искаш да работиш като отборите на Запад, но за да работиш като отборите на Запад, пропускаш един мъничък факт. Ти трябва да си на Запад. Тук нещата работят по малко по-различен начин. Тук имаш определени особености при привличането на играчи. Тук имаш много различни местни фактори, които просто работят. И ти трябва да се съобразяваш с тях. Това е малко като да се опиташ, не знам, далеч съм от това да съм някакъв тип флорист или нещо такова. Признавам си, от цветя растения почти не разбирам, така че може алегорията ми въобще да не е правилна. Но това е да се опиташ в едно блато много прекрасно да развъждаш рози. И то не е как да стане баш това, да се опитваш, защото нали, ти можеш да си най-добрия в развъждането на рози, да си чел всичко, ама тук като си в едно блато, някакси ти трябва да се съобразяваш с местната конюнктура. А ние така и не го направихме това. Това доведе до някакви много закъснели селекции. Даже може да се каже, че част от футболистите не че са с лоши качества. Даже бих казал, че зимната селекция като чисти качества на футболистите беше добра. Като качество, защото и Лапеня, Питас и Лапухов, според мен са си добри футболисти. Той от лятото имаше някои не лоши. Но именно закъсняването и несъобразяването с тези фактори доведе до паническата селекция миналия септември, която в момента много ни хапе в задник. Извинявам се за по-грубия израз. Това, което визирах, беше свързано с факта, че тази селекция, която направихме в края, ни напълни с играчи, които даже не бих казал, че са толкова слаби. Напротив, според мен си имат качества. Но финансово доста поразби дисциплината. Най-вече визирам взимането на Купър, взимането на Исека. Този тип рязко вскачане на заплатите влияе на една съблекалня и ние го видяхме в края на този сезон, в който 3 полузащитници напуснаха, защото просто поискаха нереалистични заплати. Ама те ги искат тия нереалистични според нас и според ръководството заплати на база на това, че виждат други футболисти, които са резерви и взимат повече. И той си казва, аз съм титуляр. Аз искам парите на титуляр. Най-логично е ти да ми ги дадеш. Да, много от тях не пресмятат фактора, виж как сме се представили в класирането, но в крайна сметка специално въпроса с заплащането и заплатите, честно казвам, винаги си е бил много индивидуален момент. Ще дам друг пример. Всеки, който работи някъде, интересува ли се от грубите резултати на своята фирма? Не, той се интересува от това, той как работи. И ако си казва, аз работя много добре последната една година. Видимо, моите резултати лични са по-добри от тези на някой друг. Пък той някой друг взима повече от мен. Така че това дали фирмата се е представила добре или зле на съответния пазар, не те интересува толкова спрямо личното ти представяне. Отворих тази скоба, за да обясня, може би поне според мен, защо не се случи преподписването там с Линцет, Карясо и Шопов. Даже, честно казано, дали е трябвало, дали не, вече, поне според мен е някаква излишна тема, защото
ние да го коментираме и да не го коментираме, то се е случило в крайна сметка. Но целият този хаотичен момент, целият този процес, който приличаше на една проба грешка през цялото време, просто повлия. Няма как съответно да не се каже, че поне според мен Томаш просто не беше готов психологически. Даже някак си наивно, може би си е вярвал, че ще му се получат нещата. Но пък и при него имаше, поне според мен, една много голяма липса на съобразяване с средата. Най-важното нещо, това пак го повтарям, ти трябва да се съобразиш с това, което имаш. Когато твоя материал не се чувства особено комфортно в това, което ти се опитваш да го накараш да прави, значи нещата не са толкова правилни. Той се опита да играе някакъв тип футбол, който сам по себе си дори не е толкова лош като концепция. Тук вече ще оставя на хората, които са естети, да си казват какво им харесва и какво не, защото отварям една друга скоба. Тая мантра, как трябва да играеш красив, атакуващ едикъв си футбол е нещо изключително субективно. Защото като попиташ един човек, извиняй, какво ти дефинираш като красив футбол и попиташ 100 човека, ще си изненадаш, че ще получиш сигурно едно 70 различни отговора. Така че няма една общоприета теория какво е красиво. За някой красиво е тики-таката. Да, субективно абсолютно. Да, други си харесват, аз познавам хора, които си харесват катеначото. От едно време. И си им харесва, и си го гледат, си казват, мен това ми харесва. Все тая. Идеята е, че той се опита да нагоди играчите към идеята си. А първоначално ти трябва да нагодиш идеята си към играчите. Тая връзка не се получи. Оттам насетне достигаме естествено и до психологическите проблеми, до това, че поради някаква причина от доста години ние не можем да играем големи мачове, в които сме, да кажем, ментално на равни нога поставени преди началото на самия мач, защото като сме аутсайдери няма проблем. Виктория Пилзен бяхме аутсайдери и си го изиграхме супер. Базел бяхме аутсайдери и си го изиграхме супер. В Разград, примерно, като играем срещу Лудогорец, с публика, без публика, там влизаш малко като аутсайдер и играеш супер. Но ние, примерно, като домакин, много трудно играем срещу отбора от Разград. И това е вързано с много психологически фактори. Всички тия неща просто натрупаха за един много тъжен край на сезона. Даже, ето, като един финал на отговор на въпросите, които ми зададе малко, това уводно слово може би е по-дългичко, не е толкова голям проблем, че си загубил финала за купата. В крайна сметка, да сме честни, Лудогорец са по-добър отбор. Освен това, през последния сезон с треньора си, когото аз съм изненадан, че махнаха, се научиха да играят много практично. Прагматично, извинявам се. Съответно, те просто знаеха, че този матч се реши на грешки. И вече грешките се наказват от по-високата индивидуална класа, която те имах. И те ги наказаха, докато ние се пробвахме да си рисуваме по терена пасчета. Готино, но не ти се получава. Но окей, дори да приемем, че това може да се случи да го загубиш този матч. Загубата на баража беше абсолютно безумна. Абсолютно, защото ти водиш с 1-0, противникът ти е буквално победен. Те последните 15 на минути нямаха сили да ни атакуват даже. И ти сам си вкарваш този гол, сам вкарваш противника в половината си, сам правиш вече от дистанция на времето си замислих, че може би тая със смяна с Купър не беше много правилна, защото от защита с двойка ти вкарваш защита с тройка. И ние 2 пъти го направихме този момент и не знам дали ти направи впечатление. И 2 пъти беше катастрофа. Първият път беше срещу Левски, вкарваш трети човек, разбрицва се защитата, защото те се чудят как да си покрият зоните и си сещаме какво се случи. И сега се случи точно същото, където пък и баш Купър направи индивидуална грешка. Така че, както виждаш, много различни фактори взаимодействаха за това, което се случи за този провален сезон. Проблема е дали не виждаме в момента същото. Защото, честно казвам, мен това повече ме притеснява. В крайна сметка, станалото назад станало. В спорта, примерно сега си играе тенис турнира Уимбълдън и има една страхотна фраза в тениса, която аз лично много харесвам. В един матч в тенис 3-5 сета няма значение. И там си я казвам, вече забравих кой го беше казал, няма абсолютно никакво значение какво се случи от първия сет. Може да си го загубил 6-0, може да сте спукали.
Мисля, как се казва, може да си спечели от 10 точки, как се казва. Може да си взел гейм 2. Няма значение, следващия сет почва се от 0 на 0. Следващия сет реално е един нов матч. И тук трябва да е така. Следващия сезон трябва да е нещо различно. Въпросът в момента, който трябва да си вземе, предполагам, че това вече ще е следващата тема, която ти ще зададеш. Всъщност, има ли някакъв континуитет, някакво развитие? Или по-скоро сега гледаме ремейк на миналата година, защото, честно да ти кажа, от това, което виждам, аз се притеснявам страшно много, че ние гледаме ремейк на миналата година в момента, защото нещата на много нива изглеждат хаотично. Предполагам, ти тук имаш въпроси, може би мнение, така че може би ще задълбаем в тази тема, така че връщам топката към тебе. Да, между другото, доста неща каза и цялостно... Ти ми зададе 17 въпроса, човек. Нали се сещаш? Нормално е. Да, няма как просто отговор да не е толкова дълъг, но ти каза много неща и с това съм съгласен, че с много неща съм съгласен наистина за това, че сезонът на ЦСК премина през много неща, през различни трудности, но пък за сметка на това наистина един финал за Купата на България, загубен при това, не може, нали, да обрисува изцяло сезона на ЦСК и не може да се каже, че така, той е главната причина за лошия резултат, за лошото представяне на нашия отбор. По-скоро наистина разочарованието дойде в онзи матч срещу Арда и ти го спомена. Ама аз тук искам да те питам нещо. Ето, интересно ми. Да? Чисто хипотетично. Ако бяхме спечелили този прослут финал за Купата, сезона изведнъж щеше ли да се превърне в успешен? Защото много хора им чувстват, че дефинират целият процес, целият сезон, всичко случило се в рамките на резултат от едни 90 минути. И често ми е любопитно. Аз не мисля, че един матч може да, в смисъл да изглежда така, сякаш може да спаси сезона за ЦСКА. Не мисля. Защото важно е през целия сезон как се представил и дали си постигнал целите, които си поставил преди началото на сезона, именно отбора да се бори за титлата и да бъде в горната част, т.е. в челото на класирането, а не да бъде под топ 4 и да бъде на косъм от това да играе в Европа. И дори да загуби онзи матч срещу Арда за Европа. Ами, за мен категорично един матч няма как да може да реши реално дали сезонът е успешен или не за ЦСКА. Да, купата си е купа. Хубаво е да се печелят купи, разбира се. Като клуб, като ЦСКА няма как да не печели купи, но не би трябвало такъв матч да определя дали сезонът е успешен или не. Аз съм на това мнение. И мисля, че отговаря все пак по някакъв начин на въпросите. Да, наистина има много хора, които го разсъждават по този начин и е много странно това, но някак си феновете по-скоро си мислят, че нали, на фона на слабия сезон поне купата, нали, може да спаси по някакъв начин положението и че едва ли не, нали, шансовете на ЦСКА са били за Европа, те са могли да ги опозатворят в финала и че следващия сезон ще да започне, нали, по коренно различен начин в сравнение с сега, например, но няма как един извод да се направи за един такъв слаб сезон, без да си постигнал нещо през целия сезон, без да си играл добре, без да си постигал необходими резултати срещу конкурентите, защото имаше много мачове, в които се проваляхме. И не само срещу конкурентите, но и срещу отбори, срещу които... Една победа от 8 мача срещу топ 4. Да, но останалите бяха равенства и горе-долу бяхме конкурентно способни. Това поне нали, е нещо нормално, макар че трябваше да ги победим. Всъщност, разбира се, в реномето на ЦСКА няма как да не стои това отбора да печели срещу такива отбори. Но срещу останалите тимове ние се провалихме. Провалихме се срещу Ботевраца, провалихме се. Няма значение. Доста така неща казахме. Няма смисъл да се връщаме повече назад. Наистина, изводите бяха такива. Сега обаче гледаме напред и гледаме към предстоящия сезон. Сега, на фона на раздялата с Александър Томаш и това, че пристигна Душан Керкес, бившият наставник на Ботев Пловдив, какво може да очакваме от ЦСКА на фона на подготовката, която направи тима в Словения? И в 4-те контроли не можахме да победим. Много неща обаче може да се кажат с оглед представянето ни, играта ни.
Ти обаче какво видя всъщност в играта, която показахме в тактически план, защото се видя, че отборът играе добре в моменти, в които, разбира се, разиграва топката и не е чак толкова притиснат, образно казано, от съперниковия отбор, но когато бива хванат на контратака, тимът се пропуква и то много сериозно. Къде се къса нишката според теб? И да, ясно е, че липсата на нови попълнения оказва някакво влияние. Да, двама футболисти дойдоха. Разбира се, един от тях ще играе във втори отбор на ЦСК, докато единият е централен защитник. Говоря, разбира се, за Теодор Иванов и за Мартин Сораков. Но смяташ ли, че една част от тези неща, които споменах, тези фактори, т.е. трансферите, може би това, че се разделихме с ключови футболисти, играчи, които бяха част от основата на отбора през миналия сезон, са вследствие на тези резултати, които постигахме в контролите и най-вече подготовката, която направихме. Значи, тая подготовка влиза в пантеона на предишните такива, в които, да си го кажем честно, едни момчета тренират и играят и после знаеш, че няма да играят. Трябва човек да си го каже това директно. И в това дори няма нещо чак толкова лошо само по себе си, ако това ти е едната част от подготовката. В смисъл, нищо лошо няма треньора да си вземе млади момчета, да види част от дублиращия, дори част от третия състав, да викне няколко души, да потренират те с мъжете, да потренират с интензитета дори на първи отбор. Това лошо няма само по себе си. Няма лошо и да ги пускаш за по едни 20-30 минути на матч и те да го усетат. Никакъв проблем няма. Проблема идва от това, че 4 мача ти реално играеш, кажи, че без халфова линия. Ето, пропусна цялата подготовка. А тук отварям скобата, някой ако каже той за колко време е контузен, за първи път чувам за някаква травма, за която никой не знае колко време ще отнеме. Той се контузи преди почти месец с отбора на Камерун и поправи ме ако греша, но аз поне не съм видял някакъв ясен детайл, някаква точна информация, която да ти казва, той ще отсъства 2, 3, 4, еди колко си седмици. Няма значение. Никой не ти казва. Никъде няма такава информация. Да, аз самият се чудя. Да, окей, да ти кажат, вижте, той ще пропусне подготовката, ще е на линия за мачовете или ще е на линия от третия кръг, от втория, няма значение, смисъл, ирелевантно е точно това. Но нямаше информация. Друг халф, който явно гласиш за центъра, сравнително с Каршем, участва в има 60 минути. Окей, той някаква дребна друга болешка е имал, случва се. Дали това приемаш, че се случва се. Част от спорта, в крайна сметка, мача за национални отбори, всеки има. 4 мача, 4 пъти централен защитник играе като опорен халф. Какво обиграваш тук? Нищо. Ти просто обиграваш някой на тази позиция. Просто защото трябва физически някакво тяло да сложиш там и обикновено слагаш тактически най-грамотния си футболист. Обикновено това се прави. Като трябва да покрие някаква позиция, слагаш този, който изглежда най-тактически умен, поне знае как да застане. Друга тема е, че Делова има страхотни индивидуални, тактически качества, но дори в контролите показва ментални пропуски, които са доста опасни, честно казано в бъже и нещо, което прави впечатление, изглежда се едно не се учи от това. Но това е тотално друга тема. А според теб дали пък жегата в Словения пък не повлиява по някакъв начин на играчите? Тя влияе, ние ще стигнем и до жегата. Аз тук отварям, понеже ти го каза, отваряме на много важна тема. И се връщам към началото. Миналата година, примерно, ни наказаха срещу Славия и за домакинствата и гостуванията без публика. И славистите идват и ти казват, пич, да знаеш, че имаш право принципно да пускаш деца. И ние, верно ли бе? Не знаех. Пример, просто. Пример, че не четеш или не проверяваш. Задавам ти сега един елементарен въпрос. Видял ли си в първите ни мачове програмата каква е? Да, видях. Срещу Ботев Пловдив стартираме. Добре. Сезона. Първите 3 мача какви са? Ботев, Спартак и Локо Пловдив. Да. Така. 2 гостувания в Пловдив. Видял ли си началните часове на тия мачове? Видях, да. Видях и това не е реално. Това време 19 часа. 19 часа. Давам само пример.
Лудогорец, първите 3 кръга, 3 мача в 9:15. Левски, първите 3 кръга, 3 мача в 9:15. Ние, първите 3 кръга, 2 мача в 7. Тук съм далеч от това да казвам, не, искам и те да играят джегата. Не, да не се възприема така. И това не е мрънкане само за нас. Да искаш лятно време в България, юли, август месец, когато знаем, че температурите са брутални, особено последните години, нали, ясно, ще глобално затопляне всички, но ние виждаме как лятото става все по-жега. Да си го кажем честно, лятото с години става все по-голяма жега. И ти искаш тия хора да играят в 7 часа в Пловдив. Знаеш ли, вчера си отворих абсолютно така, понеже не съм от Пловдив, но сравнително общата култура, знам, че там е много топло. Вчера, знаеш колко беше температурата към 7 часа в Пловдив? Колко? Сигурно в 34. Сега, тук е в сайт. 34. И това ти показва 34, но не ти казва, нали имаше това, колко е всъщност и колко се усеща. Значи, той е 34, усеща се към 36. Как играеш професионален спорт? Значи, тук стигаме до един основополагащ факт. Не можеш да искаш да се играе професионален спорт на безумни условия. Тук всеки може да каже, тия пак тук мрънкат. Не мрънкаме. Това са факти. Апелирам към всеки, който смята, че е нормално да се играе спорт при такива условия, да бъде така добър, да си облече една фланелка, да сложи едни маратонки, да бъде на слънце, не 45 минути, не 45, 15 да върти кръгчета някъде на асфалт. Или на трева, но около него да има бетон и асфалт, защото това също влияе. Ма да тича 15 минути, след това да си почини и да тича още 15 минути. И да ми каже дали смята това за нормално. Ако го сметне за нормално, окей. Извинявай, че те прекъсвам. Той през деня, всеки нормален човек, като излезне и като започне, примерно, ако иска, разбира се, да играе някакъв спорт, той на първата и на втората минута сигурно ще си каже, няма как да играе. Не виждаш човек. Разбираш ли? Футболистите, при тях как е положението? Но ти знаеш какво ще стане? Те ще седят и ще ходят. Те не могат да тичат. Защото те не могат да тичат. Ти направиш един спринт и после не знаеш къде се намираш. Давам ти абсолютно елементарния пример. Ние с приятели играем на малки вратички. На открито. Ние си водим този разговор как лятно време 8-9 часа. И дори 8 часа понякога си казваме, че 8 часа е малко раничко. Не се разбираш някакви аматьори, които играят на малки вратички. Но пък не може футболния съюз и телевизия и всичко да го сметнат това. Там са ясни договори, няма да задълбам в тия теми. Защо обаче държах да вкарам този факт? Ботев Пловдив излязоха с декларация, която казва: хора, не трябва да се играе този мач толкова часа. Това е вредно за спорта, вредно за играчите, вредно и за феновете, защото много хора казват, какво значение има, то тук сега тия и без това не мога селекция да правят, то нищо няма значение. Хубаво бе, окей. Нека да приемем, че толкова не ти харесва спортно-техническата част. Добре, постави се на човешкото същество, което е фен. И кеси на бетона на 34 градуса, отгоре го пече и седи върху стомана и бетон, което нагрява отдолу и ти си в фритюрник. Ти буквално си в един фритюрник. Абсолютно. Те какво искат? Мисля, някой да вземе да припадне ли, някой да вземе да получи слънчев удар ли? Тъпо е. Отворих целият този факт само за да кажа, че Ботев, които имат ново ръководство от една седмица, бяха по-адекватни да кажат, това не е окей. Ние си мълчим. Защо си мълчим, не знам. Но това отваря уплахът ми от миналия сезон, където виждаш пак това са Славия и си мълчиш. Добре бе, излез бе, покажи нещо. Знаеш ли кое ми е най-голямото притеснение? Че те дори не са сметнали, че това е неадекватно. Те не дори да тръгнат да се оплачат. Те въобще никой не е отразил. Ей, чакай бе, то 7 часа лятото не е добре. Аз съм убеден, че дори това не е минало като калкулация. Мен това ми е по-голямото притеснение. Ако излязат и кажат, ние се опитахме, но не станало, ние ни отрязаха, ще кажеш, опитал си се. Ние не просто не сме се опитали. Моето огромно опасение е, че никой не го е взел под внимание дори това. За да излезе. Не, то дори не е да не ти пука, просто въобще да не го пресметнеш. Да, разбира. Което е доста сериозно проблем. Плюса на Словения поне е, че се обиграха на жестока жега. Окей, връщаме се просто на тази тема, сега направихме това лирическо отклонение за температурата, но то е важно, защото то влияе. Влияе страшно много. Плюс на подготовката е, че тренирахме на голяма жега. Минус, убийме тая подготовка, можеше като Левски да си я направим в Правец или в Белмекен.
Дали при цялото ми уважение, но 70% от отбора, който там ще играе с Владо Манчев след това, не 70 е много, 40. 40. За какво отиваш? Няма никакъв смисъл. Играй си тук. Мисля, буквално няма да има никакво значение цялото това нещо. Да. На подготовката ти виждаш едни играчи и после ти изначално знаеш, че ще вземеш може би 3-4, ние предполагам ще стигнем и до този чисто селекционен момент малко по-късно, но ти знаеш, че едни тренират, други играят. После. И тогава тази подготовка за какво правиш в Словения? Правиш я тук в Белмекен, правиш я на Панчарево, или Белмекен, мисля, че Владо Манчев с дубъла са на Белмекен, ако не се лъжа. Да, точно така, да. Ето, отиваш си там и ще си намериш пак контроли. Нали, пак ще си направиш контроли, ще си играеш с български отбори, нали, няма значение. Пак е същото, пак провеждаш подготовка. Да, провеждаш подготовка, защото тази Словения малко се чудиш какъв е смисъл. Иначе чисто тактически определено имаше разлики. Аз си признавам, честно, изгледах първата контрола изцяло, втората контрола изцяло, четвъртата контрола гледах 75 минути някъде от нея. Третата си признавам най-искрено, че не я гледах. Имах намерението, но те бяха все в някакви часове 6, 7, 8, в които просто имах други ангажименти и нямах възможност да гледам. И си бях казал, тая контрола сега ще я гледам на запис, като се прибера. Отварям си, забравих кой сайт вече, наистина не помня. И чета в 35-та минута, излизат трима от титулярите, влизат трима от дублиращи отбор, кажи речи. Викам, добре, сега какво да гледам тук? Буквално си казах, аз какво да гледам? Нали, без да прозвучи по никакъв начин обидно към моите момчета, напротив, респект, нека да отиват, нека си тренират, няма проблем. Но реално е абсолютно безполезно. Си казах, не, в смисъл, просто няма да си изхъбя тия 90 минути. После предпочитам, че да си легна да поспя. В крайна сметка си казваш, то наистина няма смисъл. Вече ги гледах 2 мача. Отварям просто тази скоба, защото тя беше важна за предишната тема от това кой е тренирал и кой не. Да. Трябва да си кажем нещо много важно за подготовката, защото много хора викат, ето, това е резултат от миналия сезон. Първо, резултатите нямат никакво значение в контролите. Само, че, айде да си го кажем честно, всички говорят как отбора бил същи от миналия сезон, но само липсали попълнение без тия тримата. Не, това просто не е вярно. Тримата ти основни, трима от 4 ти основни вътрешни полузащитници ги няма. Тук не коментирам качествата. 3 от 4 ги няма. Фаетон, който ти беше, може би, най-доброто крило, сравнително, също не проведе подготовка. Лукил също не провежда подготовка. Реално, ако погледне човек много внимателно и си свали един титулярен състав от пролетта, ти ще видиш, че те са играли реално защитниците и централния нападател. Но от халфовата линия почти не си имал никого. Значи ти едно 50% от полевите състезатели, да махнем вратаря, защото е по-лесно, така от 10 полеви, са ти 50% такива, които не са играли пролета. Не мога ми кажеш, че това е същия отбор. Не е същия. Ти дори не мога кажеш, че е по-силен. Кой буквално поглеждаш и си кажеш, с изключение на едни 60 минути, в които си вкарал с Каршем, кой Бютючи едва, той пролета изигра 6 мача. В крайна сметка. Ти от халфовата си линия, която ти била пролета, почти никой не е играл на тая подготовка. Реално. И така, очакваното нещо тук е, че и в официалните мачове няма да е така. Няма пъти от подготовката, които си играли халфове. Може би първия матч са някой от тях, които не докарат. Но ти очакваш предполагаемо, нека да кажем, но очакваш предполагаемо, че халфовата ти линия ще бъде нещо от рода на с Каршем и някой нов. Може би нещо такова се готви. В крайна. Може би Давид Сегер, който ще дойде в понеделник. Ще видим. Вече поживьо му видим, както се казва. Да. Но когато подготовката не си я водиш с халфовата линия, е голям проблем. Ама наистина голям проблем. Иначе чисто тактически играхме малко по-типично 4-2-3-1, въпреки че в последния матч се върнахме към елемента с един човек в центъра на терена понякога, в 4-1-4-1. При част от елементите на изнасяне на топката си личеше предишните и веднага се оформи като една лека дупка в центъра и не беше случайно, че най-много положения срещу нас имаше последния отбор, с който играхме. Те първо, че бяха най-добрия, но второ, че в центъра ние много често ставахме с човек по-малко.
Нали, в смисъл, когато са 4-2-3-1 и 4-1-4-1, малко по-различно. Нали. Видимо, играта беше по-директна. Това веднага може да се види. Като по-директно визирам, че от центъра към наказателното поле на противника нямаше толкова как да го кажа, разцъкванията на Томаш. Не. Топката много директно с един-два паса отива на фланга, където крилото се надиграва ек на ек или шутира или центрира. Това общо взето приличаше да е тактиката. Ако топката някак си попадне в центъра в една зона от до 30 метра от противниковата врата централно, който я хваща, шутира. Почти нямаше опити за разигравания през центъра на терена. Нещо, което мен ме кара обаче да се замисля, че ни трябва нападател, особено ако изсека нещо не е здрав, е, че този тип центрирания, които пробвахме, не мисля, че са окей за Питас. Просто Питас е различен тип нападател. Това ми прави впечатление. Прави впечатление, че има идея и за контратака, честно казано. Когато ние вземем топката, няма го това паразитно разцъкване назад, което преди се случваше, защото ние буквално си прецаквахме контратаките, дори нямахме концепция какво да правим на контратака. Докато сега имаше идея. Топката бързо се изнася напред с 2-3 подавания. Особено първата контрола, това се видя. Добре, искам само да те питам нещо друго важно, като спомена Питас. Чисто тактически. Това дали ще повлияе негативно на ЦСКА, ако, да кажем, както ти спомена, това разцъкване, което го имаше при Томаш, сега като го няма, това по някакъв начин ще повлияе ли негативно на фона на това, че Питас все пак е различен тип нападател, не е от тези нападатели, които, той е централен нападател, който умее да вкарва голове, умее да се позиционира в наказателното поле, но той през цялото време се опитва да помага, да се връща назад. И от тези тип нападатели, които като фалшива девятка горе-долу. Нещо такова. Подобно. Смяташ ли, че това ще повлияе по някакъв начин на ЦСКА, защото със сигурност липсват тези включване на Пита, защото по някакъв начин изглежда, че е изолиран в момента. И затова и не се получава неговото представяне. Той си изглежда изолиран от 6 месеца. Реално при Пита ситуацията е, че той е по-различен нападател от това, което се котира добре в България. За такъв тип нападател е важно халфовете зад него да имат много по-високи технически качества, за да могат да работят на по-тесни пространства, да го кажем така. Това нещо обаче в България не се случва съвсем, защото просто техническите качества на играчите, които са тук, са малко по-различни, малко по-ниски. Тук много повече работи топката да бъде образно казано изнесена на фланга, там просто да имаш достатъчно добро крило, което да може да центрира и вътре вече по-едричък, по-борбен нападател да се бори. Това е. Пита според мен може да работи много добре с втори едър нападател до себе си. Но ако е само той, наистина смятам, че ще имаме проблеми. Не защото той е слаб, категорично не съм съгласен с това. Той е много добър. Но в България просто е много трудно, защото и футбола ни е много физически. Обикновено играеш срещу прибрани опоненти, които имат физически много добре сложени здрави централни защитници. Тук, за да сработи Питас, трябва тия зад него да сработят. Когато това не е толкова налично, той седи и малко става един Дон Кихот, който се бори с вятърните мелници. Но на мен искрено би ми било интересно някой път да се види Питас с някакъв тип едър централен нападател. Знаеш, нещо тип Кайседо, нещо тип Коелипо, нещо тип дори Алисол, някакъв такъв. И те двамата биха имали качества, които да се допълват взаимно. Така че не бих казал, че проблем е в Питас. Той е по-генерален. За мен той е страхотен футболист иначе. Да, Йоанис Питас е много, много добър футболист. Аз лично го харесвам, тъй като много е полезен в това да завършва атаките, да стреля към вратата, да може да застраши вратата на съперниковия отбор по най-добрия начин. Винаги помага на неговите съотбойници, дори с неговото връщане назад в определени моменти. Но пък това е, че трябва просто неговите съотборници да му помагат достатъчно, за да може и той да разгърне още повече потенциала си. Наистина, напълно съм съгласен с теб.
Сега, искаме се обаче да поговорим за трансферното лято в ЦСКА. Ние заговорихме, между другото, преди малко, загатнахме само за малко, че се очакват няколко нови попълнения в ЦСКА, които да дойдат до матчата, в който ще открием, по-скоро ще обявим нашия отбор в матчата, в контролната среща срещу Раднишки и Ниш. Сега, до този матч със сигурност се очаква, така поне от ЦСКА споменаха и казаха, че ще обявят няколко нови футболисти. Сега в понеделник се очаква... казаха другата седмица или какво? Другата седмица, да. Другата седмица мисля, че на 12, ако не се лъже... Не, визирах израз за другата седмица просто. Казаха, ще дойдат играчи другата седмица, нали? Да, очаква се другата седмица да дойдат. До събота. Значи Филип Филипов духа му се още витае. Ами надяваме се този път да не витае. И да си спазят обещанието, пък да видим. Нито Филип Филипов, нито Стоян Нормаджиев са тук, така че това поне е добре. Макар че имаме проблем с Павел Нога, защото при няколко дни излезе информация, че са му ограничени функциите в отбора от към спортно-техническата част и най-вече трансферите. И се заговори доста сериозно за неговото бъдеще в ЦСКА, дали въобще в смисъл ще бъде част от него през следващата година, защото се очаквало се, не се знае всъщност дали тази новина може да бъде потвърдена със сигурност, но излезна много интересна информация в медиите, че до началото на следващата година със сигурност той ще остане и след това ще напусне. Не се знае дали това ще бъде така. Но, разбира се, включайки това, че трансферите са малко към този момент, но какво можем да очакваме сега в следващите дни? Тоест, очакваме Давид Сегер от шведският Йостерс, полузащитникът, който изигра последния си матч преди няколко дни, мисля, че преди 1-2 дни някъде, за отбора на Йостерс, и се очаква в понеделник да акостира в София и да парафира договор си с ЦСКА. Той поне е един от сигурните, но от ЦСКА категорично отказват към този момент да кажат кои са останалите футболисти като имена, но поне споменаха за позиции. По кои позиции ЦСКА ще се подсили. Става въпрос за полузащитник, става въпрос за крило и за нападател. 3 футболисти. Още. Не се знае обаче откъде ще дойдат и кои са, но се знае, че са чужденци, така че няма да са български футболисти. Относно това, на фона на това, че привлякохме Мартин Стояков и Теодор Иванов, на фона на тези очаквания за нови трансфери, ти лично смяташ, че ще се случи сега в следващите дни? Някак си оптимистично настроен ли си или и другото нещо? Втория въпрос. И до тук ще те оставя, за да можеш да отговориш. Понеже осъзнавам, че ти ги задавам така доста дълго, но на кои позиции трябва ЦСКА да се подсили всъщност? Това са въпросите. Значи, имаше тук, специално използвах, затова разцъквах нещо на лаптопа. За пореден път, тук отварям скобата, гледам много смешната аматьорщина в БФС. Исках да проверя, за да съм сигурен в това, което ще кажа, но то пак на 90% е вярно. Какъв е календара на БФС за сезона? Има една графа, всеки може да влезе да я погледне и да я види, в която в сайта на БФС има календар. Не, че са ти записани точните дати с часове на мачовете, но ти е записано. Първи кръг е уикенд, там, ето сега тук ще отворя, 18-20 юли. Втори кръг ти е 25-27 и така нататък. Това ти е за целия сезон. Да си знаеш кои уикенди имаш мачове. Това го няма. Все пак, човек може лесно да екстраполира от минали години какво е било. За да знаеш каква селекция ти трябва, ти първо трябва да си пресметнеш натоварването. След това трябва да си пресметнеш и наличния бюджет. След това трябва да си видиш и моментното текучество. Нека да тръгнем от първа точка. Какво ще е натоварването? Цяла есен, тук отварям веднага скоба, миналата година е било така, с едно изключение, защото ти отлагаха мачове заради евротурнири на други отбори, но сега няма да е така, най-вероятно. Даже на 90 и няколко процента съм сигурен, че няма да е така. Ти имаш мачове само веднъж седмично. Само веднъж.
С точно две изключения. Едното ти е някъде края на октомври месец, където ти е първия предварителен там кръг за Купата на България, като играеш срещу отбор от Б или В група, според зависи какво ти се падне. Буквално. Това ти е първият път, в който имаш междинен матч. Нека да приемем, че там можеш леко така да изротираш, че да не ти е проблем това. Втория тип такъв междинен кръг ти се пада някъде края на ноември. Това е. Оттам насетне ти играеш само веднъж седмично. Предполагам, че и тази година ще е така, поради простата причина, че видях, че сезона почва, кажи, че на същите дати, на които почна миналата година, ще приключи зимата по същите дати, които е приключил миналата зима, така че ти нямаш логика да имаш нещо по-различно, ти нямаш други паузи за национални отбори, които си имал и преди. Следователно, ти на 95%, да го 7 или там не знам колко процента, ти играеш един матч седмично. С едно реално изключение в първенството. Едно. Другото за Купата за България приемаш, че нали, не би трябвало да ти е въобще какъвто и да е било проблем. Това какво значи? Какъв извод правим тук? На теб не ти трябва голяма група. Не ти трябва. Буквално не ти. На теб спокойно ти трябва група, аз бих я казал, между 21 до 23 души, в която имаш и някакви млади момчета, които гравитират там. И тук не броя, примерно, вратар някакъв трети. Нали, той не влиза, защото той нали, си играе в дубъла, нещо е такова, въпреки че пак се натрупахме с вратари, но това е тотално друга тема. Нали. Какво ти трябва? Трябва ти сравнително на всяка една позиция да имаш, кажи речи, по двама. Грубо. Много грубо. Като част от тия, които са ти резервните, да ги наречем така, за да казвам така в кавички, резервните двама, вече ти е добре да са ти някакви по-млади момчета, юношки, защото, това не го казвам с лошо за тях, защото когато имаш един мач седмично, най-големия проблем е да затлачиш едни 20 човека, всеки от тях, който да има много сериозни претенции за титуляр. Какво прави? Какво прави треньора? Той не може да ги пуска всичките титуляри. Нали? В крайна сметка имаш правила на футбола, че му пускаш 11 човека. Треньора в даден момент, че все пак ще иска да си обиграва, кажи речи едно ядро. Ясно е, че за различните тактически за различните мачове имаш някой друга тактическа постройка малко по-различно. Можеш да пуснеш, примерно, ако кажем 4-2-3-1, веднъж пускаш малко по-дефанзивно настроен втори вътрешен хал, веднъж малко по-офанзивен, някакви такива малки разлики. Различни ротации. Да, тук си говорим за тактически промени. Нали. Срещу някой опонент по-скоро би искал двете ти крила да са на силен крак, срещу други казва, едното искам да ми е на обратен крак, някакви такива малки часи. Идеята е да имаш една-две ротации, но предпоставката е, че между, може би, 9 до 10 души в рамките на всеки матч са ти едни и същи. Ти ще смееш един-двама. Ти няма всеки матч да смееш по 4 човека, защото ти така нищо не правиш. Следователно, групата ти е малка. Ти работиш с малка група. Окей, казваш си, добре, аз работя с малка група. Айде да видим какво имаме в момента. И изведнъж като погледнеш, тук веднага ще кажа, че това имаш качествения момент. Но ти трябва да видиш количествения. И изведнъж си кажеш, окей, аз вече имам вратарите. Аз вече имам защитниците. Дай да ги изброим, ако искаш. Имаш от дясно Торицов и Вион. Имаш от ляво Санянки Мика Пинто. Така. Имаш даже не 4, ти имаш 5 централни защитници. Да. Което ме навява на мисълта, поне според мен, че Делова ще го продаде. Аз това очаквам да се случи. Защото няма логика да вземеш това петия и нищо да не правиш. Със сигурност ти ще се разделиш, ти няма какво да правиш с 5 централни защитници. При един мач седмично. Те 4 даже в момента по начина, по който са построени, са много, защото тия всичките са на някакви добри заплати. Нали, ако примерно бяха 4, ама четвъртият е някакъв ветеран, не Купър, а някакъв български ветеран, дето взима малка заплата, няма ти реве, и ще някакъв стожер в съблекалната, не ти пречи, от време влиза. Но тук ти имаш вече един централен защитник, който трябва да махнеш. Гледаме крилата. Имаш Фаетон, Бютичи и Лукило. 3. Нека погледнем вътрешните полузащитници. Имаш Ето, Скаршем, Илиян Илиев, Чорбаджийски и Петко Панайотов, които се борят първи отбор. Значи, какво правим? Значи, ние всъщност на 5 позиции в халфовата линия, да кажем, имаме 8 човека. И тук достигаме и до това, което ти каза.
И за това, което и аз си твърдат много време. Без значение моментното текучество, единия матч, прочие, на нас си ни трябваше един опорен халф и едно дясно крило. Това е абсолютно задължително. И тогава вече какво правиш? Имаш един нов опорен халф, който си играе с Ето и с Каршем. Тримата българчета са им резерви. Те няма да лъмтат толкова много. Нали, ще получават някакви минути, но за тях е окей. На фланговете е добре да имаш точна бройка 4, защото те почти винаги влизат, да не говорим, че все пак каквото си говорим, Лукил и Биточи са толкова чупливи, че там си е добре да си имаш бройката 4. И достигаш до двама нападатели. Тук проблема наистина е, че все пак ни трябва нападател, защото Исека е много чуплив. Той просто ето сега пак се щупи, даже мисля, че предварителните данни бяха, че ще отсъства някъде до септември месец. Много хора по цена, тук си говорим за травма, която те води за 2 месеца. Вече травма над 2 месеца влиза в рамките на много... адски тежка травма, влиза много сериозна травма. Нещо, което те вади за 2 месеца. Керкес, между другото, извинявай, че прекъсвам, след края на последният матч от контролата ни срещу Олимпия Любляна, беше споменал, че относно, разбира се, селекционната част и трансферите, че ще трябва да вземат централен нападател, защото все пак се стара това, че Ара Исека не е на линия в момента и изпитва физически проблем и ще отсъства известен период от време. И това не му е първия път, освен всичко друго. Той е от 1 година тук и мисля, че това му е 3-та или 4-та травма. Същото важи и за Лукил, ако трябва да сме чести. Да. Така че ти виждаш, че ти трябва със сигурност, поне според мен дефанзивен халф, дясно крило и нападател. Много хора ще кажат, трябват ни бекове. Окей, само че тук вече за да вземеш, трябва да махнеш. И не съм сигурен доколко някой ще тръгне толкова сериозно да се занимава с това, защото до година така не че изтичат договорите на Пинто и на Торицов. Изтичат също така договора на Бютючи, на 4-5 човека, на Купър, и ти ще си кажеш, добре, в момента, ако искам аз да се разделя с тия хора, това ще ми струва сума Хикс, аз трябва след това да намеря други хора на тяхно място, което ще ми струва още повече сума Хикс, на база и на това, че трябва да докарам и други хора. Ако успееш някак си нещо да се договориш с Торицов, за да вземеш друг бек, да, но аз няма да се изненадам. Наистина няма да се изненадам, ако реално ние въобще не правим нищо друго защита, освен евентуално продажба все пак на Делова. Защото имаш 2 варианта. Или продаваш Делова, или нещо си се разбрал с Купър или Кордон. Но за мен Купър просто ти не можеш да го пипнеш в момента с тия пари, нищо не можеш да направиш. Там, така че информацията, нали, поне което виждаме, е, че най-вероятно Делова ще бъде продаван. Което от бизнес гледна точка е добре за ЦСКА, защото до тук не сте получили някакви пари за трансферите. Той има... Коелипо все пак беше продаван за добри пари. Зимата. Говоря сега за лятото. Ето, ние никой не сме махнали. Реално ние единствено от тези, които си тръгнаха, бяха тези с изтичащите договори. Реално да. И Джил Геров. И Станислав Шопов, той също, обаче той пък... Да, изтекал договор. Не е изтекал договор. Да, и неговия също, да. Да. Така че... Рахимов също, между другото, май. Да, но и при него изтекал договор. В смисъл, тук си говорим за просто изтичащи договори. Така че в един момент ти виждаш, че си малко в един цук-цванг, да ще използвам този шахматен термин, в който да, може би ти би искал някакви играчи да се различи тях, но финансово това ще струва страшно много. Една немалка част договорите им изтичат в края на другия сезон. И аз затова мисля, че не случайно беше взет Керкес за треньор, защото това е взето под внимание. Взето е под внимание, че имаш футболисти, които имат потенциал, който не беше намерен или отключен, да го кажем така, от предишния треньор. И ти в момента търсиш треньор, който по-скоро да ги консолидира като група и да извади каквото може от играчите. И вече до година, когато ти ще можеш чисто физически да се освободиш от една немалка част от играчите, които ти тежат и на бюджет и на всичко друго, тогава можеш вече да поиграеш с някаква селекция. Тогава вече надяваме се, ще имаш и Европа. Нали. Но в момента ти финансово не ти е толкова рентабилно. За да заключите, и в крайна сметка сега Торицов, колкото и да дразнеш за много хора, това ни е резервният десен бек. Авион не е много податлив на контузии.
Така че Торицов колко пък и да играе. Друга тема е, че Вион изглежда психологически в лека дупка от това, което гледа, ми е важно някакси той да намери себе си. Защото в някои от мачовете, дори в контролите, ми изглеждаше в не най-доброто психологическо състояние и правеше много индивидуални грешки. Тук вече е работа и на треньора да успее да си поговори с него и да го вкара в правилния коловоз, да го кажем така. Но набързо, нали, отговаряйки вече на въпросите, аз даже продължавам да твърда, че не ни трябва толкова много хора. Но наистина едно крило е задължително. Отваряме скоба. Може би 2. Казвам може би 2, защото не е ясно какво се случва с Фаетон. Все пак Фаетон от 6 месеца знаем, че иска да си ходи. Ако Фаетон си тръгне, тогава вече си малко под въпрос какво да правиш. Защото можеш да вземеш още едно крило и тогава ще станеш с едно ново крило, Бютючи и Лукило. И ако вземеш още един халф, тогава ще си решаваш дали по-скоро просто последните опции няма с Каршем или Ян Илиев да ги въртиш. В крайна сметка. Също. Да, така е. Абсолютно съм съгласен с теб. Исках само да вмъкна нещо към това, което ти спомена за селекцията като цяло и да завърша, разбира се, тази тема и след това да преминем към последната, за да вече да преминем към финала на нашето видео. Радослав Златков, изпълнителен директор на ЦСК, спомена, че на фона на това, че през миналия сезон, през миналото лято всъщност, ЦСК привлече доста футболисти за много пари. И на фона на това, през това лято от ЦСК не се очаква да привлекат футболисти отново за много пари, тъй като ще гледат малко по-пестеливо да го карат, т.е. да взимат футболисти за по-малко пари, да могат по-лесно да си ги позволят, реално погледнато, да не инвестират толкова в трансфери. Защото може да им изяде главата. Така, нали, преразказано това, което каза всъщност изпълнителният директор на ЦСК. Относно това, исках само да вмъкна наистина този важен сегмент от наистина... Нето, човек, замисли се. Ти ако си фърлил към едни 6-7 милиона евро за футболисти, не можеш... В смисъл, ние феновете много обичаме, бастисва и то, бастисва и они. Ама хората, дето гледат парите, идват и ти кажат, чакай малко, Тук са дадени към едни 13-14 милиона общо за всички футболисти под форма на трансферни суми, сума на ръка да дойде футболиста, вече различен тип комисионни за агенти и прочие и заплати. Ти тия пари не можеш не можеш просто да ги... То не да ги избиеш, не можеш просто да ги изрежеш. Да кажеш, аре, баста, нищо фърля и пак нови, докато ги нацелим. В крайна сметка. Най-нормалното нещо, и за да казвам, че за това изглежда и че сме взели Керкес, е защото изглежда като човек, който има няколко плюса. Първо, умее много да консолидира около себе си футболисти и клуб. Това е важно. Тук малко прилича на Саша Илич, честно казано. Че успява да създаде някаква добра хомогенна смес. Първо. Второ, че познава много добре местната среда. Трето, може да вади резултати в нея, което го е доказал. И четвърто, може да вади качества от играчи, които хората смятат, че нямат. Да изсмуква потенциал от тях, което би било важно. И се връщам към теб. Добре, наистина е така. Сега преминаваме към финалната тема на нашето видео и тя е свързана с, разбира се, очакванията за новия сезон. Моят въпрос към теб е следния. Ще успеем ли да измъкнем все пак, да си измъкнем по някакъв начин от трудното положение, в което се намираме, наистина, с оглед това, което казахме до тук. И все пак мислиш, че ЦСКА ще може да... Все пак ЦСКА мислиш, че ще успее да изпълни целите си, а именно да може да направи един стабилен сезон, в който да се бори за място в Европа, което е от задължителна, което е от задължително, разбира се. Една част от задължителните цели, които, разбира се, ЦСКА трябва да гони. Или отново ще останем с мисълта, че има винаги време, в което отбора на ЦСКА да стигне до... То, разбира се, винаги има време, в което да
да можеш да наложиш своите идеи, но тук в ЦСКА не е така и ако не успееш да изпълниш всичките си цели, ти биваш изритван и то много бързо. Бият ти шута доста бързо. Така че твоето не е какво очакваш от новия сезон на фона на новият щаб, треньорски щаб в футбола на ЦСКА с начало с Душан Керкес и неговите, разбира се, помощници. Нека ги спомена само и след това ще ти дам думата на теб, защото не сме ги споменавали. Разбира се, една част от тях и голяма част от тях всъщност са били в щаба на Душан Керкес в Ботев Пловдив, така че със сигурност ги познавате. Помощник треньори са Милован Сикимич и Рафаел Ферейра, който всъщност е помощник и бивш анализатор в Лудогорец. Игор Делибашич, той пък е кондиционен треньор. Треньорът на вратарите е Драган Сретеневич. Той идва от младежкия национален отбор на Сърбия. Работил също така в Академията на Цървена звезда, Чукарички, също така и отборите до 16-21 годишна възраст на Сърбия. И в Босна и Херцеговина също е бил, но и в Близкия изток. Това всъщност е треньорския щаб на ЦСКА. На фона на това, което споменах, твоите очакване за новия сезон в ЦСКА, какво трябва да гони отбора? Сега, това е отново въпрос, който трябва да го разгледаме от няколко призми, защото най-лесно да кажеш, ние тук трябва да се борим това и това. Първо, изходящата позиция ментално не е добра. Футболистите изглеждат смачкани, публиката изглежда много нетърпелива, което е нормално. В крайна сметка, публиката на един грант е нормално да бъде нетърпелив. Значи всички като почват търпение, виж, ясно е, че от една страна има търпение, но от друга страна, примерно иди кажи, не знам, на феновете на Байер Мюнхен, отидеш и им кажеш, нищо е търпение. И те ще ти кажат, виж брат, в смисъл търпение има в Арминия Билефелд. Там търпението ще ти го дадем колкото си искаш. Тук наясно сме, че трябва да градиш, но трябва да докарваш и резултати. В смисъл, не може буквално да изтриеш нивото на резултати. Колкото и странно да ти звучи, никога не съм харесвал идеята, че добрия старт на сезона едва ли не е много предопределящ, но виж, миналата година, например, Левски започнаха много силно сезона. Много силно като форма. В края подокоцукваха, но края на есента, примерно там Генчев си взени 4-5 поредни победи също. Не в същата форма, но там беше важно отбора, докато има един матч седмично, в началото да тръгне добре. Защото ти тръгнеш ли добре, публиката веднага се зарежда от това. В крайна сметка, да си го кажем честно, нашата публика особено много си зависи от резултати. Сега някакво се лъжем така. Зависи си тежко от резултатите. На база на вече, как да го кажем, то е, не 2 години натрупване, реално една календарна, то е една календарна и 3 месеца. Това да се случи още в края на сезона с загубата на баража от Обелките, който реално като се замисли всъщност беше преди, кажи речи, една година и 1 месец календарно. Нали. Но когато си имал вече натрупване на толкова лоши резултати, имаш и вече натрупване на много порочни практики е силно казано, защото малко внася друга конотация, но имаш натрупване на грешки, да го кажем така, забавяния, селекционни и прочие. Ти е изключително важно да тръгнеш добре в първенството. Да тръгнеш добре, просто да запишеш стабилни резултати. Нещо, което Саша Илич правеше. Не спирам да правя аналогия с сезона на Саша Илич, защото замисли се. Ние в сезона с Саша Илич много хора викаха, нищо няма да направим тук, какво ще направим? Въобще ли ни слагаха, никой не говореше борба за титла. Никой. Лудогорец бяха ясни, Левски тогава вече бяха почти 1 година с Станимир Стоилов, ако се сещаш. Да. Реално никой въобще не ни слагаше в битка за нищо. Слагаха ни, те ще се борят там 3-то място. Тук сега си в сравнително същото положение, но тук ще отворя една друга скоба. Много хора казват, ние средняци, такова, викам, чакайте малко се. Ние дори със сегашния състав, въпреки че си отслабен от миналата година,
Сегашния състав, плюс едно, две-три не лоши попълнения, не може да ми се каже, че няма клас да бъде спокойно втори. Аз гледам конкуренцията винаги. Те Арда си продадоха, мисля, че двамата най-добри футболисти, ако не се лъжа. Със сигурност Станислав Иванов го продадоха на Лудогорец, той нападател Офор, ако не се лъжа, го пласираха някъде в Русия. Май. Да, мисля, че така беше, да. Да, двамата най-добри са и Маут. Да си го кажем. С тях ние реално бяхме по-добри, въпреки че загубихме бараж. Но ние сме по-добри от тях. Черно море си направиха едно осъжаване. Честно казвам, взеха вече мисля, към едно 8-9 човека. Но реално и те не са по-добри. Тук може да кажа нещо, което много хора ще им се стори странно, но ние като единици, нашия отбор не е по-слаб от този на Левски. Наистина не е. Окей, може би техните крайни защитници са една идея по-пробивни в атака. Но там насетне, ако погледнеш индивидуалната класа на футболистите, нашите са по-добри. Ако щеш и по-скъпи и прочи. Което значи, че ти все пак имаш материал. Наслагва се някакво мнение, едва ли не, че нашите футболисти са ниво, не знам, Ботев Враца или Хебър или нещо такова. Не. Че има психологическо затлачване на проблеми, има. С това ще се съглася. Но тук е много важно просто да се тръгне в началото с някакви що-годе окей резултати. Лошото е, че програмата ти е трикова. Защото както преди, не знам, 10 дни изглеждаше, че един матч извинявам се, на колежа срещу Ботев може да бъде проформа с оглед на това, което се случва. Сега вече виждаш, че и при тях се прави някаква ударна селекция. Дали техните футболисти са стиковани, сработени, друга тема. Но особено някакъв матч, който в момента ти е сложен на брутална жега, те ще се нахъсани на куче. И не знаеш какво ще се случи в този матч, честно казвам. Просто не знаеш. Не, че е атестат за целият сезон, естествено не го казвам така. Но много е важно в началото просто да се тръгне с някаква форма от стабилни резултати, която да свали напрежението, да даде времето на старши треньора да си поработи с футболисти, които ще дойдат. Наистина, даже бих казал, че не е толкова важно да са страшно много. Да дойдат още трима, но наистина да са качествено Поренхалф, или те май по-скоро офанзивен ще взимат, но аз си мисля, че по-скоро нас опорен ни е важен, защото там нямаме. Наистина едно качествено крило и вече още един нападател, който заедно с Питъс нещо да направи. Защото ти в крайна сметка може да вземеш и такъв тип халф, с който Питъс да играе малко зад нападателя и дори да се пробваш да играеш много директно някакво 4-4-2. Дори нещо такова можеш да пробваш. Пишеше, че реално ще привлечем вътрешен халф, крило и офанзивен халф. Човек, който да е зад. Окей. Може би тогава вече трябва да се разделиш с още някой от халфовете, защото пак стават страшно много. Да. Но това е друга тема. Да успее просто да се консолидира и не че нещо, но сезона на Саши Илич ние бяхме в Европа. И той успя да го направи, стигайки до баражи за влизане в групи на Лига конференцията. Нека сме честни. Тогава мисля, че много хора пропускат. Ние бяхме на едно 45 минути от влизане в групи. Сега матча в Швейцария срещу Базел, че психологически не бяхме много добре, не бяхме. Но няма значение, нали? Тук вече минало за минало. Да. Но има как да се работи. Нещата не са чак толкова черни, колкото и сега. Ние просто като фенска база и с това вече вървя към някакви финални думи, предполагам, защото ти го загадна това, че това е финалната тема. Ние много обичаме да се лашкаме емоции от това е пълен апокалипсис до това е абсолютния рай. И нито едното, нито е другото. Общо взето. Нещата не са толкова апокалиптични. Но ние твърдо не можем да си позволим втори път да започнем сезон, както го почнахме миналата година. Защото миналата година ние първите 7 кръга ние имахме една победа и 6 загуби, нещо е такова. Даже не помня 6 или 5 ли бяха загубите вече. Мисля, че бяха 6, нещо такова. 5 или 6, няма значение. Искрено няма значение дали се види 5 или 6. Май 5 просто бяха. Началото беше ужасно. Да. Не може да си опориш, защото това ти затлачва целия сезон нататък. Просто ти го затлачва. В началото просто постигни някакви окей резултати, създай някаква група от хора, които да работят заедно и вече целите може да си ги гониш
пролетта. Но за мен задължително ЦСКА не може да е по тройката. Просто не може. И дори бих казал, че би трябвало, особено сега с вземане на двама-трима футболисти, спокойно да си завърши втори. Ама наистина спокойно. И не да завършваме на 30 точки от Лудогорец. Защото в крайна сметка не можеш да преминеш сезон, който си бил на една точка до Лудогорец, до друг сезон, който си бил на, не знам, в края, защото там вече реално дори с примахането на Нестор Елмейстор не бяхме на чак толкова много от тях. Ние бяхме на сигурно 6, 7, 8, не помня. Завършихме наистина на края на сезона ни 15-тина, до сезон, който завършиш на 30 точки за тях. Нали, тук вече стигаме до някаква много крайна форма, която не можеш да си я позволиш. Така че спокойно можем трето до второ място и да се опиташ, просто да се опиташ с едно стабилно начало, колкото сили имаш, да се подгонваш малко с Лудогорец. Просто за да може да има глад в феновете. Защото каквото и да е, феновете отварят класирането и гледат. Гледат къде си спрямо първия. Нали, малко са ти да ще кажат, окей, разбираме, че не мога да гоним Лудогорец, ма там може да се гони нещо друго. Да, ама онова там първото място е хората, които го гонят. За мен този сезон да се говори за първо място, в смисъл като активна цел, не е сериозно на база на всичко. Ние структурно на ниво експертиза, на ниво всичко, на ниво връзки с БФС, ще се съди, ние сме много далече от това. Това трябва ясно да се каже, ние сме далече. Но не пречи да си консолидираш едно мястото и вече оттам да гледаш малко по-нагоре. Искам само да те питам финално нещо. За теб, какво ще е успешен сезон за ЦСКА с оглед ситуацията в момента? През следващия сезон. Нека да го кажем така. Успешен сезон ще е аз още в края на тази есен да съм спокоен, че ние се класираме в Европа. За съжаление е така. Въобще да няма мисъл, тук баражи, маражи и такива неща. Да. Още тогава си кажа, така като гледам, ако може да сме сравнително близко до Лудогорец, окей. Но това бих казал. И в крайна сметка, миналата година Душан Керкес, че той с Ботев Пловдив, с по победи, с по 1-0 седеше до Лудогорец с Ботев, може би някъде до края на ноември. Може да ме поправят хората. Това е. Да можеш спокойно пролетта да си кажеш, аре да гоним купата на България, но да си знаеш спокойно в първенството не е зле работата. Да. Някакви основи и вече оттам да градиш, защото ние разбихме всичко. Да си го кажем честно. Ние разбихме всичко. Разбихме си европейския коефициент, защото много хора някакси галантно пропускат този факт, че ние унищожихме европейския си коефициент с това, което направихме. Коефициент, който беше граден до 13, беше паднал до 12, нещо е такова, в момента до година ще е 6 или 6,5, даже не помня колко ще да е, май 6,5 след тая. То наистина няма значение. Ние унищожихме това. Ти в момента почваш от начало да градиш до това, до което беше. Защото ние преди се оплаквахме, че сме втори. Ние в момента дори не сме втори. Както се казва. Ти първо стигни там, докъдето си бил и си се оплаквал, че си. Тогава гледай нагоре. Защото ние реално това изтървахме. Вече. Там откъдето се оплаквахме, че сме. Ние дори там не сме. Ти първо стигни пак там, после скачай нагоре. А не да се лашкаме в някакви огромни крайности, защото е излишно. Но лашкането в крайности, тук сега провал, че не си за титла и такива неща, не, смисъл не си. Иска ми се, но... Всичко става бавно и постепенно, с стъпка по стъпка. Не може веднага да се... Но не трябва да се пропуска факта, че все пак си в България. Колкото и стъпка по стъпка, това е абсолютно недопустимо да си зад Арда в класирането. Съжалявам, уважавам хората от Арда, имам приятели в Кърджали даже. Колкото и стъпка по стъпка, е абсолютно недопустимо да сме зад Арда и за Черно море. И да сме на 15 или колкото точки бяхме там от Левски. Истински забравих, просто не помня. Предпочитам да ги забравям тия неща. Затова казвам, колкото стъпка по стъпка, толкова и все пак има едно ниво, което не можеш да си позволиш да паднеш. Така е, абсолютно. Има някакви граници, които трябва да се спазват. Няма как.
Добре, Тео, благодаря ти много за твоето участие. Беше ми изключително приятно с теб да си говорим за ЦСКА. Наистина, доста дълъг епизод се получи. Надявам се и за зрителите да е бил интересен. Разбира се, очакваме с нетърпение началото на сезона в българския елит, с оглед и на новото правило за налагането на българи, 4 българи в титулярния състав. Значи, понеже го спомена това е толкова бутафорно правило. Знаеш, и тук просто ще го отворя като скоби, защото това е, ти си казваш, те са работили нещо. Нищо. Човек, направих си зор в деня, в който излезе това правило да пресметна. Това правило удря точно по Берое. Другите отбори в България го спазваха това правило без Лудогорец и нас. Ние Лудогорец ясно, че ще си платим. Най-вероятно и Левски ще си платят. Това правило просто направи така, че ти събираш 1 200 000 от Лудогорец, Левски и ЦСКА. Това правиш. Нищо друго не правиш. Другите отбори, дето говореха, ама те чужденци, ама септември, ама такова пълни глупости. Септември средно са си излизали с 5 или 6 българи всеки матч. Къде ги удрят? Аз го погледнах. Направих си зор да вляза всеки един отбор да му погледна пролетта. Там някаква бройка мача от един месец нататък ги сметнах, че е важно. Всички го спазваха без Берое. Нас и Лудогорец, това е. Те дори Левски бяха на ръба да го спазват. Не, но айде да прием, че там си плащаш, за да не си някаква гранична основа. Всички други го спазват. Ма те Хебър го спазваха също, бе, човек. Технически те го спазваха. Нямаше отбор, освен Берое, който брутално да не го спазва. И ние и Лудогорец. И това правило какво работи? Нищо. Просто това е изкуствено събираш пари от тия, които имат. И го казваш развитие на футбол. Какво развиваш? Нищо не развиваш. Какво ще им дадеш на някакви други отбори? 200-300 хиляди. Какво ще направят с тия 200-300 хиляди? Нищо. То тия пари за нищо не стигат. Но това е тотално друга тема. Просто беше важно да се каже това, защото това правило е много бутафорно в своя смисъл. И изпълнение. Така е. Наистина да не навлизаме чак толкова много в детайли за това. БФС, те си знаят най-добре за тях какви облаги могат да получават от това и какви не. За нас това не е в момента най-важното. Ясно е, че разбира се БФС, Български футболен съюз е важен въобще за развитието на български футбол, но странно е това, което те предприеха като решение в последните месеци за това налагане на тези нови правила през новия сезон, но да не чак толкова да не говорим по тази тема, защото наистина може да говорим и още. Пак ти казвам, наистина благодаря за това, което направихме днес в това видео. Тео, изключително много съм ти благодарен за това, че наистина поговорихме за всичко това, което се случва в ЦСКА и за всичко това, което е свързано с нашия любим отбор. Разбира се, драги зрители, не забравяйте да се абонирате за канала и да цъкнете камбанката, за да не вземем да спуснем някои от следващите ни такива интересни епизоди, които ще правим от тук нататък. Знаем, че сезоната започва съвсем скоро. Нашият първи двубой за новият сезон 2025-2026 е срещу Ботев Пловдив на Колежа на 19 юли, така че след по-малко от 2 седмици нашият отбор започва своето участие. Да, без Европа, да, без чак толкова много оптимизъм за това, че ще успее ЦСКА да се пребори за място сред първите двама в класирането, разбира се, да може да се бори за титлата, но ясно е и друго, че ЦСКА е винаги готов да се бори на всеки фронт, независимо от формата, в която се намира, независимо от трудностите, в които се намира. Това е ЦСКА и не трябва да го забравяме никога. Така че очакваме със сигурност един интересен сезон, в който е ясно, че няма да бъде лесен, но очакваме и пък също така и да видим някои интересни позитивни неща в представянето ни, които могат да бъдат и основани и базирани, разбира се, на това, което ще се случва в отбора в перспектива. Ще видим наистина в бъдещето как ЦСКА ще се развива, пък и новия стадион се строи. Ще видим през новата година 2026 какво ще се случи, защото се очаква тогава да бъде готов стадионът, кога ще бъде вече открит, предстои да разберем. Това беше от мен, Кристиян Крепалски, и разбира се от Тео Коев. Не забравяйте също така и да цъкнете линка в описанието на канала CSKA Fan TV, защото там наистина можете да откриете още по-интересно съдържание, още много интересни съдържания, свързани с ЦСКА. Харесате това видео и го споделете с приятел, разбира се, ако ви е допаднало и ако ви е харесало. Това беше от мен.
Чао и само ЦСКА и успех през новия сезон в първенството.